попаднах на 5 сценария за бъдещето на света, представени от Стивън Коткин, и сега ще представя тези 5 негови сценария, след което ще ги коментирам. Преди да започна, набързо искам да ви приканя да се абонирате за канала, ако не сте го направили. Ако сте го направили, благодаря ви. Да, кои са 5 сценария за бъдещето на света според Стивън Коткин? Първият. В краткосрочен план всички ще умрем. Каква е вероятността това да стане, сами може да прецените. Но ако напрежението между САЩ, Китай и Евразия се превърнат в пълномащабна Трета световна война, тя ще е с повече жертви от Втората световна. Другите сценарии за бъдещето са възможни, ако първото не се случи. Всичко се свежда до това да се предотврати голяма война. Номер 2. Ако нещо се случи в Китай, с което системата не може да се справи, или ако Китай експлодира, или започне окопна война, тогава важното ще е демокрацията срещу автокрацията. Тази битка става решаваща, ако сме живи, особено ако Китай спечели. Трети. Може Америка да експлодира и да се срине, и тогава предизвикателството демокрация срещу автокрация ще е с различно измерение. Четвърто. Ако Китай и САЩ не влязат в конфликт, а поддържат някакъв баланс на силите, тогава ще живеем свят подобен на този, в който живеем сега. В този случай противопоставянето демокрация и автокрация отново излиза на преден план. И петия последен вариант. Ако не се реализират предните сценарии за бъдещето, решение на всички е биологията – енергийни, продоволствени, здравни. Но всеки път, в който се реши проблем, се създава нов, който не си очаквал. Така че и едно биоинженерно решение би довело до неочаквани, дълбоки и фундаментални промени, които може да се окажат по-лоши от онези, с които тепърва трябва да се справяме сега. Сега, това, което прави впечатление във всички сценарии, е, че той посочва противопоставянето на Съединените щати с Китай. Сами виждате, че никъде тук не е намесена Русия. Това не е случайно. Съединените щати от край време считат Китай за своя основен конкурент. Проблемът е, че за да бъде победен Китай, трябва да бъде победена първо Русия. Такава е геополитическата логика. От една страна може да се вземе и географската част, но разбира се, по-същественото тук е, че получава се една симбиоза между Китай и Русия, когато Съединените щати така покажат по-остро отношение към една от двете страни. Именно това нещо е и големия проблем на Съединените щати, че те трябва да се справят с това нещо, като същевременно трябва и да разделят Русия и Китай. Сега, дали това е възможно? Кисинджер в крайна сметка успява да раздели СССР и Китай, но пък не успява да победи СССР, големия тогава противник на Съединените щати. Сега големият противник се явява Китай, но ако трябва да бъдем честни, се явява големият икономически противник на Съединените щати Китай, докато все пак трябва да бъдем честни и да кажем, че Русия остава военната заплаха, тъй като разполага с огромен брой ядрени глави. Сега, първото нещо, което казва той по отношение на първия сценарий, ако напрежението между САЩ, Китай и Евразия расте и се превърне в пълномащабна Трета световна война, всичко ще приключи и ще има много повече жертви от Втората световна война. Това е така. Сега тук интересното е, че той казва САЩ, Китай и Евразия. Сами разбирате, че при един глобален конфликт Русия няма как да остане на страна от всичко това, предвид арсенал, с който разполага, предвид амбициите, които има, и ако щете и руското историческо самочувствие, което стои на масата, така че много неща могат да се подхванат. Но аз честно да ви кажа, мисля, че Китай ще подходи по-отбрано в цялата ситуация, както го прави по отношение на Украина. Отказва да вземе крайна позиция. По принцип китайците, знаете, че са първо търговци и след това военна нация, ако можем да кажем въобще, че са военна нация за Китай. Но понеже икономически заплашват Съединените щати, се отварят и такива въпроси. Сега Китай да бъде притиснат да води пълномащабна война. Честно казано, на този етап не виждам как това ще стане. Дори Тайван да не стане китайски в близко време, това няма да притесни Китай. Те дори имат така едно схващане, че така или иначе Китай се приближава всяка година с 1 сантиметр към континенталната част. След 1000 години Тайван ще бъде китайски. Тоест това разбиране с Китай към вечността им носи именно такива разсъждения. На второ място,
Ако нещо се случи в Китай, с което системата не може да се справи, или ако Китай експлодира, ще започне окопна война и тогава важното ще бъде демокрация или автокрация. Сега, това нещо, тази битка, която така изкуствено някак се хвърля във въздуха, това са сенките на студената война, тъй като тя не е преди кой знае колко много години. Ние живеем след времето, в крайна сметка, на студената война. И макар и студена, тя все пак си остава война. И ние малко или много живеем в едни следвоенни процеси, макар и студени следвоенни процеси, затова има и подобни неща, демокрация срещу автокрация. Сега, ако говорим за Съединените щати и ако кажем, че там цари абсолютната демокрация, вие разбирате, че ще си говорим неща, които са ала-бала. Колко партии има в Съединените щати? Когато стане въпрос за президентски избори, има две. Ако в Русия имаше две партии, сами разбирате какви камъни щяха да бъдат хвърлени към Русия. Ако във Франция, Германия или Великобритания имаше само две партии, отново щеше да е същото. Сега, понеже САЩ е доминант, те могат да си позволят подобни неща да ги замаскират, да ги украсяват, да им предават по-различен вид. И в крайна сметка една федерация, каквато е Съединените щати, разполага само с две партии, републиканска и демократична. И въпреки това излиза и казва, ние сме най-голямата демокрация, съществувала някога. Това е наивно и това е за хора, които не желаят да вникнат по-надълбоко. Сега, по отношение на Китай, тяхната автокрация, тъй като именно това визира автора, китайската автокрация, тук говорим за държавен капитализъм. Някой казва, че това е единствения начин Китай да функционира успешно, между другото, предвид масата от хора, с които разполага, и геополитическите реалности. Може и така да е, но този държавен капитализъм донесе на Китай огромен ръст в средната класа. Това е едно от основните неща, един от основните козове, който така излиза на преден план, когато се вземе по внимание именно това. Третото нещо, което казва, че може Америка да експлодира и да се срине. Разбира се, и това е вариант, аз лично не го виждам така, като, да кажем, в близко бъдеще да се случи, но Съединените щати има своите предпоставки за това нещо, просто ще отнеме време да се развият определени процеси, за да видим разпад на Съединените щати. Когато видите Съединените щати, вие ще видите как те на практика са разделени като с линия самите граници на щатите. Аз лично, когато видя подобни разделени граници, ми става ясно, че тук границите са гласени отвън, отгоре, от някой трети. От някой, който въобще няма интерес, какви ще са границите между два определени щата. Такива граници може да видите, между другото, в бившите колонии, в Северна Африка, в арабския свят има такива държави, колкото искате, по-надолу в Африка. Като слезете в Централна и Южна Африка, бившите колони са делени на практика с линията. Когато вземете мексиканските щати, например, ще видите нещо тотално различно и ще видите, че там те са вълнообразни, чисто като териториални образования, подобно на Европа. Именно това говори, че там се е водила битка за всяка педия, ако щете, физическа или дипломатично. Именно подобни неща могат да предизвикат огромни проблеми с Съединените щати. Естествено, в южната част вие знаете за мексиканския проблем, който Тръмп е визирал неведнъж, и там думите му за стената и всичко останало. Това е едно на ръка, има наистина градове, големи градове в южните щати, където не се говори английски, се говори само испански. Сами разбирате, че като се наслагат нещата, вече започва да се придобива така една картина леко апокалиптична. Ако вземете вече и социалните разделения, защото разделението между чернокожи и бели все още има в Съединените щати, разбира се, не е такова, което е било преди 50-60 години, но то съществува на чисто социално ниво. Гетата са си останали на чернокожите, развиват се и за това нещо не се вижда решение. Четвъртия вариант, на който се е спрял Стивън Коткин, е: ако Китай и САЩ не влязат в конфликт, ще продължим да живеем в свят подобен на този, който живеем сега. Тук е така трудно да се прогнозира лично за мен. Възможно е този свят, който сега е представен пред нас, наистина да бъде в някакъв режим на пауза, макар че трудно ми е да си го представя предвид това, което се случва по света. По отношение на Израел, по отношение на Украина, Африка, напреженията в Южна Америка, които са си някакси постоянни на чисто политическо ниво, и въобще когато стане въпрос за избори в Южна Америка, винаги става въпрос за опасност от някаква диктатура. Така че да продължават така
дори не бих казал монотонно, но в една права нещата ми е трудно, трудно да си го представя, точно защото има много предпоставки за избухване на голям конфликт. И последното нещо казва, което казва автора е, че ако не се реализират предните сценарии, решение на всички е биологията. Енергийни, продоволствени и здравни. Всеки път, когато се реши проблем, се създава нов, който не си го очаква. Сега, биоинженерството, сами разбирате. Да, така е, опасно е само по себе си, но честно казано за мен контрастира това, което е дал в предните точки с това. Просто са различни материи и честно казано това, което той казва в последната точка, може да върви паралелно с всички останали. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха. За тези, които не са се абонирали за канала, моля да го направят. Така ще подпомогнете той да расте напред и нагоре. Тези, които искат да ме подкрепят допълнително, могат да го направят чрез членство в канала и чрез членство в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.